Заповядайте, господин Йосифов. Уважаеми господин председател, господин кмет, скъпи колеги, считам, че докладната, която чухме господин Табаков, като пилотно издание, което е за първи път, и вие, както го споменахте, за първи път ще бъдат отделени средства от Министерството на туризма за реклама. Съучастието ни, колеги, както чухме госпожа Стюарт, 5 лота по 400 и ние общото ни съучастие е 30 000. Тоест повече от рентабилно. Дори да се чуе на пазари, на които Бургас не присъства по даден начин до момента и които не са типични за нашия регион, всяко чуване на бранда Бургас във всеки един от тези пазари би било полезно за града, чисто икономически. Защото поради една или друга причина името на нашия град ще се завърти в области, дори когато те са непознати за нас като пазари, дори да нямаме присъствие към момента там, на стойност, която е, бих казал господин Табаков, минимална за нашето съучастие, би било рентабилно за града. Затова предлагам на Икономическа комисия дълбоко с колегите влязахме в детайлите на тази докладна, имахме въпроси и накрая се обединихме, защото икономиката и маркетинга нямат цвят, нали? Имат посока. Посоката на тази докладна видно е напред. Затова се обединихме около това дори да разгледаме детайлите на изпълнението на проекта, когато той бъде приключен, надяваме се успешно спечелен първо преди това, но да видим детайлите и да надградим в следващото кандидатстване по проекта вече различни пазари, които са релевантни съобразно първите резултати, чисто икономически. Но излязах пред вас да ви споделя и извода на Икономическата комисия, защото той може би е важен, касаещ маркетинга на града, че тази докладна определено би била стъпка напред за Бургас изцяло, не само в областта на туризма, а в икономически план. Така че лично ви призовавам да подкрепим и да видим резултатите, с какво можем да надградим при следващото такова кандидатстване. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Йосифов. Има реплика към изказването. Заповядайте, господин Табаков.